Кораб потъна в лимана край Русе. За щастие целият екипаж е бил евакуиран невредим на брега. Сигналът за случилото се е подаден в морска администрация на 9 ноември, но за инцидента се разбра едва днес. Фериботът, който преди време обслужваше линията Силистра Калараш, е бил пълен с дърва и е разтоварвал в пристанището, когато започнал да потъва. Според рапорта на капитана на кораба, по време на пътуването е усетен удар в неизвестен до сега подводен предмет. Проверили са всички въздушни отсеци на кораба за наличието на вода. Не са констатирали течове на вода и са продължили плаването си. Застанали са в пристанището за разтоварване на трупите и сутринта вече кораба е потънал. Сега, какви са причините за потъването на кораба, това ще изясним, в хода на разследването на аварията. Пораженията по кораба са непоправими и той не може да бъде спасен, дори след като бъде изваден. В хода на спасителната операция се причупи и вече не може да бъде възстановен. След като бъде извадено горивото, което се намира в горивния танк на кораба, около 20 000 литра, ще се пристъпи към нарязването на кораба за скръп. На мястото на инцидента били изпратени водолази, които установили, че резервуарите са запечатани добре и вероятността за изпускане на гориво в реката е минимална. Собственика на пристанището и фирмата корабособственик са взели мерки за локализиране на възможността за изтичане на гориво към реката, като са преградили лимана с две секции. Съответно, администрацията направи предписания към собственика на пристанището за ограничаване възможността за разлив, като бъдат поставени бонови заграждения, които вече са поставени около кораба. Макар и не много в лимана, ма изплували нефтопродукти от трюмовете и машинното отделение. За да се оберат петната, е бил вкаран нефтосъбирач. Насипват се и дървени стърготини, които да тушират замърсяването. За сега няма друго изтичане на нефтопродукти в реката, като повърхността се наблюдава постоянно.